HomePoint представя просторен тристаен апартамент, ново строителство в района на Централна поща. От доказан инвеститор с високо качество на вложените материали и консумативи. Разположен е на втори висок етаж от общо 6 и е в непосредствена близост до детска градина, училище, площадка за игра, хранителни и други магазини, бърз излъз до основни пътни артерии и спирки на градски транспорт. На 109 квадратни метра площ са разположени просторна дневна с кухненски бокс, 2 спални, 2 мокри помещения и голямо антре с обособен кът за пералня и сушилня. Всички стаи са с правилна форма, без класове, преходи и отстъпи. Дневната и едната от спалните имат излъз към тераса тип лоджия с югоизточно изложение. Към имота се предлага и изба, както и се продава с подземно паркомясто. Сградата е в етап Акт 14, като се очаква Акт 16 до края на март 2026 с възможност за разсрочено плащане. За повече информация свържете се с нас на посочения телефон.